И здравейте! Днес ще играем една игра, която намерих вчера и започнах да играя. Спрях да снимам, понеже нямах време, почнах училище и да. Снимах когато имах време. Да, в играта си има Season Pass, защото може да играеш турнир. Трябва да станеш четвърто ниво, за да играеш. Има едно в едно и тренировка на всеки 24 часа. Да започваме с матч. Има различни стадиони. Аз съм стигнал на този 2000 и да започваме. Играта се казва мини футбол. Така започва всеки матч. Представят се отборите. И да. Напред става все по-трудно. Началото е много лесно, но след това става малко по-трудно. Гол 1-0 откриваме резултата. И начало. Така. Да започваме. Без да искам си това, но както е. Следващото клипче, ако искате, пишете в коментарите на какво да игра, на Brawl Stars или на някаква друга. Пишете на какво искате да играем. Да подаваме това. 3-1. Фаул за него. Тук в тази игра е по един от единствените начини да се вземе топката и с шпагат. И да. Той се тя. Трябва да внимаваме. Аз по-просто ще владея топката и ще подавам.
kada след всеки матч печелиш това, което е такова и купи. Да. И цъкаш отвори. И да, това има може би джем да се изпробвам. В момента в моя път да, мога да стана директно, просто не играя. В един клуб има 100 места. И да. В шефа като стигнеш накрая, не бъдеш накрая на 29-то, получаваш 37 рейтинг футболист. Тук трябва да събираш такива сини, там където е 3-4, трябва да събереш колкото е на второто число. Така става повече оварал. И да. Чао. Чао.